В днешното видео ще видите кучета, които карат скейтборд, традиционната храна в Перу и още много забавни и интересни неща от перуанската столица. Привет от столицата на Перу, Лима! Забавно в Лима е, че съществува професия на хора Change Bureau, които били най-надеждните за обмяна на валута тук. Историческият център на Лима също е много красиво място. Сградите зад мен и около мен, навсякъде тук, са в колониален стил и има страхотна атмосфера. След обяд решихме да отидем в един от най-красивите паркове в Лима. Това е тъй наречения парк на любовта в квартала Мира Флорес. Там видях най-удивителните животни, които някога съм виждала. Кучета, които карат скейтборд. Лима има население от 11 милиона души, което е доста. И може да видите всякакви хора, така че сега ще се опитам да ви предам малко от тази атмосфера. Каминандо, ба пидиендо си десео. Аста я, л ультимо, аста ке термине ла... Човека, казва страшно ми се желание. Аста ке термине ла пуенте. И вот ел айри. Окей, бат летс го. Това е Бухемския квартал на Лима и зад мен виждате моста, за който местните вярват, че ако преминем с затаен дъх и издържим без да си поемаме дъх, ще ни се сбъдне едно желание. Нали, момчета? Йей! Няма нищо, ще се сбъдне. Перу всичко е с името Инка. Имат Инка фарма, Инка кола, Инка супермаркет. Чай на Таун в Перу. Тук продават рокли за барбита, не мога да повярвам. Най-много ме изумява, че в този китайски квартал на всяка улица продават едни и същи неща. Например, има улица, където продават само пособия за спорт. Това от пластмасови купи до спортни екипи. След това улица, в която продават само пособия за партита. Защо всичко е с едни и същи брандове, едни и същи неща в магазините на едно място. Велико е! В магазина за животини можете да си намерите сватбена рокля за куче. Е, така прави човека по цял ден и аз така и не разбрах за какво е това. Това е понче. Не знаем какво има в него. Бира и нещо. И канела. Само това знаем. Вкусно е. Днес ще опитаме едни от най-традиционните ястия за перуанската кухня, както и много екзотични и интересни плодове, които нямаме в България. Плод е туна. Излязвате кората и ядете. Има много големи сенки. Ето този пазар е лудница. Тук има някакъв кулинарен фестивал, на който ще опитам абсолютно всичко, което съществува като храна. Малко на греяно вино, само че без алкохол.
много се вълнувам, защото предстои да видим линиите на Наска. Това е може би най-загадъчната забележителност на Перу. Представляват над 300 фигури на животни, растения, хора и други, които са създадени от древна цивилизация около 500 години преди новата ера. А кое е мистериозното? Мистериозното е, че могат да бъдат видяни само единствено от въздуха, така че сега се качваме в нашия самолет. И ако очаквате да видите кадри от пустинята Наска, не, няма да видите нищо, просто защото в този момент ми стана толкова зле в този самолет, че имах чувството, че ще си остана там завинаги. А от тук нататък приключението ми в Перу продължава към Куско и Мачу Пикчо, откъдето ако искате, също мога да публикувам влог. Обичам ви! Чао!